Юлиан и Жана излизат тази година от Университета за национално и световно стопанство като бакалаври и завършват икономика и организация на труда. Там са научили теорията, но не познават практиката. УНСС спечели проект по оперативната програма Развитие на човешките ресурси и така 56 студенти получават възможността да влязат в истинска работна среда за 30 работни дни. Юлиан и Жана са сред тези 56 студенти. Юлиан отива на практика в Министерството на финансите. Жана в фризьорски салон. Начина на прилагане, поне лично според мен, защото едно е да го научиш на теория, друго е да видиш как се прилага в действителност. Първата ми емоция, влизайки в тази отговорна, може би най-отговорна държавна структура, беше неописуема. Изживях един наистина прекрасен период, в който бях тук. Запознах се с наистина изключителни професионалисти, обърнаха тотално представата ми за държавната администрация. Общата представа в обществото на тази държавна администрация е, че всъщност тя е неорганизирана, има един тотален хаос тук, но мога да твърдя категорично, че след този стаж съм точно обратното мнение. Юлиан, Жана и колегите им са избрани да участват в проекта чрез кандидатстване и класиране по успех. 56-тимата са разделени в две групи. Половината са от специалност икономика на труда, другата половина от специалност аграрна икономика. Решихме да проведат студентите стажа в Министерството на финансите и в регионалната занаятчийска камера, т.е. на ниво централно управление и на ниво малко и средно предприятие, по-точно малко, те не са и средни по класификацията. Специално с агробизнес се свързахме с Националния съюз на земеделските кооперации и те проведаха стажа в различни кооперации в страната. Така че те пак са три малки предприятия, министерство и земеделски кооперации, но двете специалности се разделиха по този начин според спецификата на дейността си, на това, което изучават. Тези, които са се класирали, правят първата си стъпка като специалисти. Юлиан вече вижда бъдещето си в държавната администрация. Един работен ден протича много интересно. И той наистина е много напрегнат, особено ако има много работа. Всеки ден, в който ние идвахме тук на стаж, имахме предварително подготвена задача, която естествено имахме и един период от време, в която работихме заедно, разделени предварително на екипи, които в същото време се сравняваха един с друг, можеха да бъдат конкурентни един към друг, да предлагат много нови различни идеи, които след това резултатите от тези предварително поставени задачи можеха да бъдат обсъдени с служителите от дирекция човешки ресурси в Министерството на финансите, да се даде една реална оценка на това какво е постигнато, какви са пропуските. Критиката беше конструктивна, разбира се, и полезна за нас. Смятам, че във всяко едно отношение това е наистина много приятно и за нас, и надявам се и за тях. Юлиан изпитва истинска тръпка от работата и когато става директор на дирекция човешки ресурси за един ден, заедно с истинския директор. Същото правят и колегите му в няколко отдела на Министерството. Държавната администрация е нещо много неразбрано. И първият ден, в който бях аз тук и работех с колегите от Министерството на финансите, установих, че всъщност е една много приятна и подредена система, в която има правила и ред. И ако те бъдат спазени, наистина всичко би излязло с много добър резултат. Професор Мишев ръководи катедрата икономика на природните ресурси и заради това настоява неговите студенти, аграр-икономистите, да отидат в земеделски кооперации. Обикаля почти половината земеделски кооперации и осигурява на младежите стаж, с който да се запознаят с всеки детайл от цялостната организация на дейността на една кооперация. Работата ми тук в салона ми помогна да си намеря работа в сферата на човешките ресурси, като специалист човешки ресурси и в консултантска фирма, която се занимава с такава дейност. И ми помогна даже и да видя как ще приложа тези знания, които аз имам от университета. След практиката всички са доволни. Много от завършващите студенти получават покана за работа. В края на проекта студентите защитават доклади за стажовете си. Професор Мишев открива, че проектът по оперативната програма е дал допълнителен резултат. Студентите са станали силно мотивирани от факта, че именно университетът им е осигурил възможност да практикуват, както правят най-известните университети. Много добра използване на европейските пари имаме в случая, защото наистина с малко пари постигаме много голям ефект
И ефектът е, освен прекия ефект, който е в проекта, че осигуряваме на студентите стаж в една реална обстановка, ефектът е много психологически. Тазгодишните третокурсници, които до година ще станат бакалаври, вече са помолили професора университетът да осигури стаж и за тях.